Чакай да изкочи от залове. Гуги, той не е ли твой такова? Не помня. Случайност. Several months later. На момчета с BMW-та, добре, че са им приятелите с Volkswagen-ите. Друго не знам какво да кажа просто. Всичко направихте и сега реално помпата. Те ли? Ами, предполагам, че помпата, защото няма гориво. И този вариант е реле. Прегледам си до този здрави град. Ама кое е реле, какво знам? Не ми... Карай, ще се возиш пак отново за пореден път. Какво? Че... Я кажи... Да скупувам ли BMW или да не знам? Искаш ли бърза кола, бе? Бърза кола, бързо към сервиза. Ти с твоя сервис ли? Моя сервис се оправи. Виж го 4К човек, мали. Ще го продавам. Продавам какво? Остави го да спи. Виж брат, даже ме следи. Виж го. Даже ме следи. Виж, хваща ме. Тъй вече по-сам съгласен. Къде е Пачо с неговите крака, бе, брат? Миналия ден правил клекове момчето, какво? Златина ще се разсъди, това са ми новите маратонки, брат. Само ще трябва да ликнеш от много. Кои да направим? Вземеш кои? Истинската кола да вземеш. Много тъмно за животното. Back again. Това сервис за Google. За сме. Има тук вода. Братчето ми, взел съм тя пише една студена вода. Думкай се. Да ти я пак една студена вода. Къде да го снимам от 4К BMW-ста, я чекай. 4K BMW-ста, я... Ти си с 12 по на ремонт. Я ела да се срамим.
откай ти го гониш, мамка му. Че река, брат? Лек, чакай. Минат сега. Я ела тук да направим едно ревю на бегачката, я. Това бора, бе, момче. Ала аз казах бегачка, бе, момче. Ей, гледай какво става. Мали. Дай да издигна капака. Я дигай капака. Дигна капака. А те на Бакук. Ти фарай, ти брат на рода. Дай газа! Аре? Ела, Бах ти големия газ. знаеш каква е разликата между BMW-ста и вагаджията? А? Ам че вагаджията пак се качи на вак, разбираш. Някой голф нещо тилно, ама BMW-ста Се качи на Хонда. се качи на Honda да срами марката. Мотора е Twin Spark. Какво? Twin Spark. За какво Каталфите. Има 8 свещи. За какво само 8 свещи, като има 4 цилиндъра, брат? Еми, брат, трябва да е спорт. На кое, бе? 8 свещи, 8 цилин, 8 свещи, 8 бобини, 8 разхода. А, Витек. Виж акумулаторчета. От мотор. На баща му Тото е от скутера. някой Кавазаки ли? На баща му скутера. А не, бе. Тя баща му с крака ти го кара. От на бабата аварийната количка. Чака пред дома за инвалиди. Че колата ли? Кое? Солчето. Давай, 2 столчета. Целя? Не го слушай, той е също. Не, защо се взехте бора? Я кажи. Защото много варят. Къде на мобилето ли много върват за Не, продажа, не. или? Варят по пътя. А, по пътя? Ама на метър над земята на платформата, нали? Никога не съм я качвал на платформа, винаги се е движила, не ме е оставила още. Да, може да гори масло, ама Куката къде и багажника или отпреди? отзади се висят.